Здравейте! Ние сме... Вие уже знаете кто ме. Аз съм Бейски не сон. You already know who we are. Охидолея му оригинал го инджи белгохия. Вече знаете кои сме. Фейм! Щастливи сме, че днес може да се отпуснем и да говорим както ние се знаем по-бургаски. Защото, както вече се досещат фенските ви главички, ще говорим... За Бургас! You're just too good to be true. Възможно е случайно с клипа да се срещнете с крайно непознати за вас думи. Затова ще ви вкараме предварително във филма. Филм. Съществително. Странно развиваща се ситуация. Лице. Съществително. Приятно забавна персона. Маняк. Съществително. Синоним на лице. Лек. Прилагателно. Човек с проблеми в развитието. Патка. Съществително. Ужасяващо митично създание. Бургаски демон. Изкара! Глагол. Когато оставаш потресен от филма на някой. Въй! Възклицание. Израз на еуфория. Пръска. Глагол. Когато нещо е бахче якото. Микровълнова. Съществително. Микровълнова. Мога да говоря с часове за Бургас, но ще изгубите интерес. Затова ще чуете сбит преразказ за този райски храм. Има доста важни фактори. Ще започнем с вървежните хора. Вървежните хора са избрана група хора, които вкарват сири емоция в животите на бургазли. Ние познаваме доста от тях. За Бога, ние сме едни от тях. Продължаваме с батките. Батките помежду си се обръщат с лице, маняк, лек. Като си мислят за такива, те не са такива. Това са хора, безцелно лутащи се из прелесния ни град, като изгубени души, търсещи масенца. Ако видите един да се задава към вас, не бягайте, няма опасност. Двама, забързайте крачката. Възможна смърт. Повече от двама, заебете всичко и се изнасяйте в някой денонощен магазин. Че иначе си майката. Иначе са мили хора. I can do the British accent. Вървежните кафета. Ако си средностатистически човек и досега не си бил определен като маняк лице, ако не носиш тези титли, не те съветваме да сядаш на Пакарди, Силвър, Фреш, Съмър Фриш, Бродуей, Новия Бродуей Сити. и Мерилин. Те просто не са за теб. Ако винаги си мечтал да ги посетиш, влез в някой филм, за да имат хората какво да си кажат за теб. Все пак, ако не правиш впечатление на хайлайфа, нямаш работа там. Интересни факти. Сватбите. Иво и Яна. С силата дадена ми от всевиждащия ви обявявам за маняк и манячка. Танцови стъпки в чалга дискотека. Косачката. Супер абонати, Куцото връбче. тарикати, лъскави, Изпаден дядо Коледа. офле, офле. Самураят. Супер абонати, само тарикати. Вечеря в кръчма. Вчера ми вика Тос пак, дай му релакс малко, няма филм. Тост пък изкара. Въй. Изискана вечеря в ресторант. Вчера една ми вика Тос пък, дай му релакс малко, няма филм. Тост пък изкара. Въй. Това беше епизодчето за днес лица. Надявам се да е пръснало. Ако не помните значението на този глагол, върнете се назад. И хора, ако черна котка пресече пътя ви, то просто животното отива някъде. Обичай!